Добър вечер. Здравей, Коце. Знаете как е? Избори, кампания, трябва да се гласува. Трябва да се гласува и какво прави кметът? Кметът използва медиите. Те какво правят? Разиграват хората. Айде! Да почнем с разиграването, ако вижте. Имало едно време, една махала, едно кметство, един телефон. Ало, кметството на махалата е... Кмета говори, кажете. Кмете, ти ли сте? Да, кой? Ами, Турко от махалата по вас. Коя махала, бе? Абе, Женава. Кажи. Абе, кмете, много хора, кукушката захватне, жената да буди и искат да играят хоро. Искат. Моята музика е много хоро. Да изиграят тук на радиоточката, че ние това нямаме. Щом желал, че се заиграва, айде ще пустим не едно, ами и повече. Айде, да четеш, айде. Да четеш. Айде.
и днес. Дами и господа, когато държава ни отзва едно перо, няма как да не завърши на добро. Това от нас. Гласувайте от Варна Бургас.